Здравейте, приятели! Вие сте с канал Първолаче, предаването Европърволаче. Тук знаете, че ще си говорим за футбол. За европейския футбол. Европейското първенство е от 14 юни до 14 юли. Ние ще коментираме изминали мачове и ще казваме ще предполагаме какви ще са резултатите на бъдещи мачове. И нека да започваме с днешното видео. Ще говорим за Турция и Грузия, Португалия, Чехия, които играха вчера. Аз казах, че Турция ще бие Грузия. Така и стана. Турция би Грузия с 3-1. И турците поставиха нов рекорд. По-точно не турците. Техен играч. Арда Гюлер стана най-младия голмайстор. Вкарал е гол на 19 години и 114 дена. Миналия рекорд е бил на Кристиано Роналдо, който през 2004 година е вкарал гол на Европейското първенство, когато е бил на 19 години и 128 дена. Има само 14 дена разлика. 14 дена. Така, Португалия срещу Чехия е другия матч. Там аз казах, че Португалия ще бие Чехия с 2-0. Обаче не стана така. Португалия би с 2-1 Чехия. Като са поставени цели два рекорда. Първият рекорд е на Кристиано Роналдо, който е играл на 6-то европейско първенство. А пък втория рекорд е на Пепе, който е най-възрастният играч, който е играл на европейско първенство. Той е на 41 години. И сега ще започнем с днешните матчове. Те са цели 3. Така, имаме Хърватия срещу Албания, Германия срещу Унгария и Шотландия срещу Швейцария. За първия матч Хърватия срещу Албания аз ще кажа, че Хърватия ще бие Албания с 1-0. Пък Германия срещу Унгария, според мен, като видяхме какво направиха Германия с Шотландия, според мен Германия ще бие Унгария с 3-1. А пък Шотландия срещу Швейцария, Шотландия ще е с 0 гола, а пък Швейцария с 1. Това са мои предположения, не са истинските. И утре ще видим какви ли ще са истинските. Надявам се видеото да ви е харесало. Това беше за днес от нас. Чао и до утре!